Добро утро от стаята на хотела. Ивайло, какво правиш? Нищо. Тук сме на тераската. Ето го морето. Се вижда малко през палмите. Ето пред това. Виж, искам да покажа стаята. Добре, ще покажеш. Ето тук навънка. Ето тук пак сетко вижда морето. Ето това пред нас е основната част на хотела или с ресторанта. Ивайло, ела тук. Ела ли? Ето, покажи стаята, хайде. Стая. Завивай се. Айде, показвай ли? Ще показвай. Ето на Ивайло челито. Ето е банята. Ивайло с чайката. На Ивайло детския кът. Челито пази чайката, нали? Гушка е се уби. И ето е стаята. Има с телевизорче и всичко останало. Ето баня. Баня и това. Къде има ход? И отвънка.